Моля ви да цитирам едно знаменателно нещо, което пише в своята книга капитан Георги Георгиев. Книгата му излиза 1941 година. Тя е озаглавена «Един от първа дивизия». Той е завършил право, юрисе, капитан е, мобилизиране, командва рота по време на войната, но това е, според мен, разбира се, най-блестящата книга за Първата световна война. Няколко дена българските войници почти бездействат в Букуреша. Войник останали бездействия, той или краде, или се псува началниците. За да не бездействат, решават да проведат един импровизиран парад. Младите офицери и младши подофицери, войници, парад, ама сборна команда, духови оркестри, да покажат на румънците какво значи български войник. И сега вече цитирам точно какво пише капитан Георгиев. Музиката свири. Знамето се вее. Лъвът реве. Марширува като на парад през целия Букурещ нашата първата желязната шопската дивизия. Вижте сега българският войник. Той може да няма гащи, но победи. Той може да носи скъсани панталони, но победи. Той може да мъкне смачкан шинел, но победи. Гащите се купуват. Панталоните се закърпват. Шинелът се изглажда. Славата не се купува. Честта не се закърпва. Поражението не се изглажда. Вижте сега българският войник марширува като на парад през целия Букурещ нашата първата софийската желязната шопско-дървената дивизия. Поклон пред тези слова, поклон и на днешния, и на утрешния български войник.